Твоят град, твоят глас, твоят вод. Сутринта ви показахме проблемите на община Царево. Сега ред да чуем и какви са решенията. На диванчето на Евронюс България седнаха Марин Киров, кандидат за кмет на Царево от ГЕРБ и настоящ заместник кмет, както и номинираният от Продължаваме промяната Демократична България Емил Пейчев. С тях разговаря Георги Карамфилов. Включваме го сега на живо. Здравей, Жоро! Здравейте, колеги! В действителност сутринта разказахме за основният проблем, който в момента тормози гражданите на Царево, а именно ефектите от този разрушителен потоп, който унищожи важна инфраструктура, но най-вече от нея човешки животи. И гражданите се интересуваха от това какво може да се направи, за да се предотврати подобен тип бедствия да се случва от тук нататък. По време на своите разговори с тях чухме мнения, които бяха по посока на това, че деретата, които са били препълнени и нечистени от години, са били причината, поради която тази вода, която се е изляла с литри в рамките само на минути, не е могла да се оттече и съответно това е предизвикало наводнението. Това е основен акцент в нашите интервюта, които проведахме в Царево. Важно е да уточним, че нашият формат е абсолютно безплатен и отношението към всеки един кандидат е еднакво и абсолютно нетенденциозно. Ние отправихме покана към абсолютно всички кандидати в Царево. Те са издигнати от ГЕРБ, както чухте, от Продължаваме промяната Демократична България, от БСП и от Възраждане. От БСП и от Възраждане обаче не получихме потвърждение на нашата покана. Друг основен проблем, който гражданите подчертаха, е липсата на работа, както и ниските заплати. Както знаем, Царево е част от градовете, които са по Българското Черноморие. Градовете по Българското Черноморие имат основен източник на препитание туристическият сезон. Само че този сезон продължава между 40 и 60 дни. Сезонът не може да бъде основно препитание за гражданите на тези градове, тъй като не е целогодишен, казват хората. И затова те искат нови работни места, които не са обвързани с сезона, нито пък с общината. Тъй като друго нещо, което разбрахме, е, че по време на извън сезона, реално общината се оказва основен работодател на тези хора. Така че тук основно говорихме с кандидат кметовете и по този въпрос, как могат да се разкрият нови работни места и всъщност по какъв начин бързо и скоростно могат да се разрешат проблемите на гражданите в тази посока, имайки предвид, че инвеститори, които да дойдат да открият нови работни места, да открият нови производствени бази, това не е нещо, което се случва от днес за утре. Това е нещо, което се случва в рамките на цял един кметски мандат. Така че тези кандидати, които искат да спечелят градоначалническия пост, трябва да излязат с решение, което хем да е дългосрочно, но хем да удовлетворява нуждите на гражданите и в краткосрочен план. Нещо друго, което направи впечатление по време на нашите разходки из Царево в опит да открием какво е това, което хората смятат за най-важно. Градът основно сега, през октомври, изглежда обезлюден. Няма хора, които да срещнеш дори в делничен ден, за да ги попиташ, или поне те се срещат много рядко. Така че този отлив на младите хора, които си тръгват от Царево, защото хората казват, че освен, че няма работни места, няма университети, няма къде да се в близост, т.е. ако искат да учат някъде висше образование, трябва да отидат или в Бургас, или във Варна. Също е основен проблем. Друго нещо, което казват хората там, е, че за младите няма нещо, което да ги занимава, така да кажем, извън работата в Царево, имайки предвид, че окачествиха ежедневието там като скучно и монотонно. Реално за тях това е една от основните причини този отлив да се случват. Това също е акцент в нашите разговори за кандидат-кметовете, защото освен работна ръка, човек има нужда от развлечения, има нужда от начини, по които да прекарва своето работно време, които да го удовлетворяват и да го карат да се чувства добре в собствения им град. А ако в действителност ежедневието, както казват хората, е скучно и монотонно, няма как да очакваме това да се случи. Пак казвам, важен акцент в разговорите с кандидат-кметовете Марин Киров и Емил Пейчев. Повече детайли за решенията, които те смятат да предложат и на проблемите, които гражданите посочиха, предлагам да чуете сега. Господин Киров, първият въпрос, който е може би най-важен към момента и за Царево, е всъщност до каква степен са възстановени щетите от потопа, който се случи в края на лятото всъщност и какви са причините да се стигне до тази ситуация? На първо място, когато говорим за природното бедствие в светлината на местните избори, трябва да кажем, че изключително ясно се видя
ролята на общината и на държавата, когато има подготвен екип с опит, когато има стиковка между институциите, се ограничават щетите и се ограничават възможностите за жертви. За съжаление, най-големите щети от наводнението са човешките животи, които бяха отнети, но светкавичните действия на общината и щаба на всички институции предотвратиха стотици човешки жертви. Към момента общината е подала абсолютно всички списъци, които са към Междуведомствената комисия за възстановяване на техническата инфраструктура. Трябва да кажем, че още в деня на бедствието, когато имаше откъснати мостове, ние сме изградили обходни маршрути, а няколко дни по-късно, там където има скъсани мостове, вече има обход до самия мост. Работи се усилено. В момента топката е в полето на държавата, така да се каже. Община Царево е свършила своята работа по документите и очакваме да бъдем подпомогнати за финансиране относно големите инфраструктурни проекти, които подлежат на възстановяване след бедствието. Но защо се стигна до тук? Стана дума и за едни запълнени дерета съответно, което ме навежда и на въпроса, какво бихте направили вие, ако бъдете избран, за да предотвратите подобно нещо някога да се случи пак? В предизборната си платформа и в писмото до избирателите, с което стартирах предизборната си кампания, всъщност казах, че първото действие, което ще направя като избран кмет, е да концентрирам силите на целия екип за предотвратяване на щетите от бедствието, за да гарантирам един успешен туристически сезон. Също така съм готов да работя относно превенция на бедствията, система за ранно известяване и други проекти, с които може да се облегчат щетите, защото тези бедствия не могат да се предотвратят напълно. Това е природна стихия, но поне да сме подготвени, да има по-малко щети и за населението, и за бизнеса, и за инфраструктурата. Казвате за запълнени дерета. Не зная кои дерета визирате. Ако визирате едното градско дере, този потоп беше на територията на цялата община. Няма населено място от Лозанец до Резово и навътре в Странджа до Кондолово, което да не е засегнато от наводнението. Над 330 литра на квадратен метър показват станциите. В Кости, в Царево, в Велика. Ако щете извън цивилизацията, навътре в Странджа, когато се ходи по познатите ни екомаршрути, малки рекички са се превърнали в огромни реки, които са носили много дървесина, много скали. В природата всичко е разрушено. Какво остава за инфраструктурата? Последствията са доста сериозни. Има доста разрушена инфраструктура и в крайна сметка трябва да се по някакъв начин да тръгнем в посока да се оправят нещата. Друг е въпросът, че към момента времето е спряло и нищо не се прави. Кои са най-засегнатите места в града? В града са няколко моста, които минават на река Черна. И на главния път също има един мост, който в интерес на истина, там държавата вече работи и има изграден обходен маршрут. Нека да споменем всъщност защо се случи въобще това? Защо стана така, че водата преля и всъщност стигнахме до загуба на човешки животи? Вижте, причини са много комплексни. Факт е, че дъжда беше доста интензивен, часове наред, но разбира се за мене, аз считам, че има и човешка грешка. Има немарливост от страна на ръководството на общината, от страна на доста институции, които неглижираха тези проблеми с непочистени дерета, с непочистени корита на реките. Дори на няколко места имаше засипани дерета, които се оказаха, че са урегулирани като поземлени имоти. Проблем ли е това масово за града, това засипване на деретата, както вие сам го окачествихте? Вижте, тя природата се е показала откъде трябва да премине. Каквото и да се направи, тя рано или късно ще си го вземе. Така че това, че се изместват коритата на реките, това, че се засипват въпросните дерета, просто отлага във времето един наистина сериозен проблем. За съжаление, 4 човешки живота загинаха заради това безхаберие. Ако вие бъдете избрани за кмет на Царево, в тази посока, какво ще е първото нещо, което ще направите? Първо ще почистя коритата на реките, след което ще почистя и въпросите дерета. Въпросите дерета към момента са извадени от кадастралните карти. Ще направя всичко необходимо отново да бъдат вписани в кадастралните карти.
Следващия важен въпрос, който явно е много важен и за хората тук, те казват, че тук няма работни места и по тази причина младите си тръгват. Вие какво ще направите по този въпрос? Когато аз завърших средното си образование и станах студент, завърших право, се върнах да работя в града. Работил съм 6 месеца като юрисконсулт и като всеки млад човек и аз потърсих своята реализация в големия град. 12 години по-късно се завръщам тук с амбицията да дам възможност на все повече млади хора да се връщат, защото има такава тенденция. Как можем да задържим младите? Вие го казахте в отговора с работни места. Стратегията е, ние сме туристическа община, тази година получихме приз за дестинация на годината, чрез стратегия за туристическия ни цикъл да удължим максимално летния сезон, но и да осигурим една запълваемост на голямата туристическа база през зимния сезон, конгресен и семинарен туризъм. Туризмът обаче не трябва да е единствения ни фокус. Имаме проект за индустриална зона извън града, в която да бъдат изнесени черните производства, така да ги кажем, но и в която да има възможност да се създават работни места. Така че ние осъзнаваме, че туристическите градчета и общини са изправени пред тази тенденция лятото да са свръхоживени, а зимата хората да търсят препитание в големия град. Знаете, това е обща европейска тенденция за миграция от малките населени места към големите центрове. С удължаване на сезона, с инвестиция в туризма, с инвестиция в други производства, мислим, че така можем да не да обърнем процеса, но да го спрем. Причината е да се кандидатирам за кмет. Защото считам, че не може най-големият работодател в общината да е общината, самата тя. Има възможности, много потенциал, който трябва да се отключи. Могат да се привлекат инвеститори, които да разкрият работни места и по този начин ние да задвижим икономиката в нашата община. Имайте предвид, че ние сме на едно от последните места по средна работна заплата в Бургаска област, което не е нормално. При условие, че претендираме, че сме топ дестинация, една от топ дестинациите туристически, да сме на едно от последните места. Ние сме след малко Търново. Хората казват и, че всъщност покупателната им способност е ниска, а за сметка на това цените са високи. И всъщност от тук се получава това разминаване. Покупателната способност им е ниска, защото тези хора нямат доходи. Това е причината. И пак го свързваме с средната работна заплата. Тя е ниска и в случая тези хора няма как да си позволят, влизайки в магазина или отивайки на заведение, да си позволят да си закупят това и това. Вие казахте инвеститори. Всъщност, къде смятате, че тези инвеститори биха могли да се намесят и какви работни места и в каква област могат да отворят те? Знаете ли, в годините назад тук имаше много цехове за дограма, за мебели, за какво ли не. Тези цехчета един по един затвориха. Затвориха заради феодалното управление в нашата община. Защото ако искаш да се развиваш в нашата община, трябва да минеш през определени 2-3 души. Това е причината. Тези хора прецениха, че не искат да бъдат зависими и заради това прецениха, че е по-добре да затворят вратите и да тръгнат да търсят препитание в други области и държави. Здравеопазването също е важен аспект. Разбираме, че трябва да се работи в тази посока. Как? Не просто трябва да се работи. Здравеопазването е приоритет номер едно. Ние имаме един от най-младите и успешни лекари по дентална медицина в цялата Бургаска област в нашата листа, доктор Николай Петков. Ние вече работим на тема здравеопазване и в момента в Царево се изгражда модерен медицински център. Преди време имаше проект за болница Пирогов, за филиал, който не можа да се осъществи поради инфлацията. Имаше забавяне заради жалби и сигнали. Преминахме към следващото решение в съществуваща сграда, предназначена за автогара, но която никога не е била използвана. Правим основен ремонт, който тече и в момента, за да я пригодим по всички медицински стандарти. Там ще се помещават общопрактикуващите лекари, рентген, лаборатория, специалисти. Но ние не създаваме само сграда. Има заявен интерес от специалисти да работят от цялата страна. Кардиолог, невролог, ендокринолог, хирург. Така че по тази тема работим много сериозно. Тя е една от темите, която ще
плод на тази приемственост и надграждане. Тя е започната от мен като заместник кмет, част от екипа на кмета и ще продължи в следващия мандат. Всъщност ние ще сме гарант, че този проект ще се осъществи. Няма как да няма проблем, при условие, че 12 години назад за нашия медицински център не е инвестирана една стотинка. Единственото, което се правеше за нашия медицински център, беше, че се плащаха рутинните разходи. Това не е нормално, няма как да развиваш. В един момент сградата, в която се помещават нашите иначе страхотни медици, рухна. И в момента се налага ние да тръгнем да ги местим в друга сграда, за да можем да им осигурим една добра база, в която да работят. Друг важен въпрос, който касае хората и някакси идва на дневен ред. Някои от тях споделиха съмненията, че общината до момента е била управлявана от фигури, които не са официално в администрацията. Вярно ли е това и ако да, кои са те? Аз не разбирам въпроса ви на първо място. В администрацията има избран кмет, който и към момента е с много висок рейтинг, с 3 успешни мандата. Ако ме питате защо успешни, огледайте се в Царево, огледайте се в Лозенец, в Ахтопол, вижте туристическата инфраструктура и ще разберете. Царево за 12 години е преобразена. Общината се управлява не само от кмет, но и от много сериозен екип. Не случайно реагирахме толкова бързо, дори в природното бедствие. Общината се управлява и от Общински съвет. В Общинския съвет има най-различни фигури, представители на бизнеса, на учителите, на различни партии, ако щете. Не зная за какви фигури извън официалната власт говорите. Посочете ги с имена. Посочването с имена би следвало да стане на други хора, но да минем прем след... Не, когато се задава този въпрос, кои са тези фигури? Нали, аз казвам това, което са казали хората. Това, да. Което са споделили хората с мен. Така е. Града, обществена тайна е, че има кмет в Сянка, който се назначава кмет, който се назначава и една немалка част от общинските съветници. Този човек диктува какво да се случи в нашата община. Вие като кмет какво може да направите в тази посока, ако бъдете избран? Моята цел е наистина да разчупим стереотипа, да върнем общината на гражданите. Моята цел е управлението да се случва заедно с гражданите на община Царево. Морската инфраструктура, чуваме, че може да се подобри. В каква посока? Един от сериозните приоритети, който залагаме в програмата, е инвестиция не само в инфраструктурата, но и в морската и туристическа инфраструктура. Когато говорим за морска инфраструктура, аз бих казал, че има и нови проекти, които можем да случим. Имам проект за обществен плаж, крайбрежен, който да е безплатен за хората, за гостите. Когато говорим за морска инфраструктура, обаче, неминуемо става въпрос за пристанището. Имам идея, имам подкрепата на кмета на Бургас Димитър Николов за съвместно участие по регионални проекти за всякакъв тип инфраструктура, но заедно работим и по проект за ремонт на пристанището. Намерил съм инструмент за финансиране на първоначален ремонт на съществуващото пристанище. Голямата амбиция е изграждане на ново рибарско пристанище. Ние сме първото пристанище на Европа. Казвам първото пристанище на Европа, защото идвайки от Турция, ние сме първото пристанище, на което може да се вземе контрола. Нашето пристанище, не мога да го нарека пристанище, защото нито имаш възможност да заредиш плавателния си съд, нито можеш да бъдеш сигурен, че в едно по-лошо време няма да ти потъне плавателния съд. Тук трябва да се работи, това е морската врата, която ние имаме и този потенциал трябва да бъде отключен. И последен въпрос на всичките си събеседници го задаваме. Кажете едно хубаво качество за вашия опонент, в този случай става въпрос за господин Пейчев. Важно е да остане човек. Важно е да остане човек. Това са ви заключиш. Да. Благодаря ви. Марин Киров, няма да чуете от мен лошо. Познавам го, дори ми е роднина. Но моето виждане е, че е добре, даже като съвет ще го дам, добре е да се опита да се разграничи от зад колисието. Благодаря ви. Благодаря и аз.